Хей, здравейте, приятели, това съм аз, Бертон, и ето, че е време да продължим историята на Hogwarts Legacy. В последният епизод имахме близка среща с Себастиан и той ни разказа малко за себе си, за неговата сестра, а също така и за най-добрия си приятел. Заедно с всичко това научихме цели две магии. Едната беше именно от Себастиан, а другата, тъй като изпълнихме една от задачките на професор Шарп, той я научи на още една. Какви са магиите, може да видите на линкът горе в дясно, той ще ви заведе към предишния епизод. А днес ще се насочим към така нужната ни нужна стая. Как ще открием и къде, ще видим веднага, след като ви напомня да се абонирате, ако не сте го направили, и да натиснете камбанката, така няма да изпускате бъдещи епизоди. А и един лайк винаги е добре дошъл. Благодаря. Стига толкова приказки, скачаме в играта, за да видим какво ни чака. Абсолютно мисля, че не съм бил тук. Някакви тролчета. Ти, господине, къде отиваш? Просто си лети. Тук, там. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Forgive me, the headmaster stopped me and Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Какви обноски? What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. Revelio. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deyk? He must have sneaked past and gone ahead. Deyk, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Учим Еванеско. Доста е шарена. Ура! Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Нека научим сега Еванеско. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Така да бъде. Where in Merlin's name is that elf? Тук имаме някакво писмо. Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until... Revelio. Yes, Professor. Така да бъде. Вече можем спокойно. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Още един път Еванеско.
Иначе казваме еванесенско. Така, там имаме някакви неща. Тук също можем да дърпаме, което означава, че... Имаме още нещо. Да кажем, че ако се засилим и скочим, може би ще успеем да стигнем до там. Не. Любопитно ми е как бихме могли да стигнем до онова куфърче там. Освен ако... Може би... Можем. Я да го издърпаме. Не се получи така, както исках. Трябва някакси да го оставим. Интересно. А ако така му... Ха-ха! Направихме го. Успяхме да го излъжем някакси. Време е пак за Еванеско. Hope this isn't as precarious as it looks. Revelio. Intruders. No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. Revelio. Revelio. Не съм сигурен, че тук някъде има нещо, с което трябва да се бием. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? What was that? Тук имаме още някакви секрети. Perhaps you should summon your wits and find out. Revelio. Тук имаме някакви щуротики. Ако евентуално това нещо го дръпнем... Не можем. Добре, ако... Окей, нека дръпнем първо това. Да видим какво имаме тук. Revelio. Дали ще успеем да го изложим по същия начин? Ако направим ето така и така. Не. Май. Май е някаква друга история. Revelio.
Къде можем да минем? А може би няма нужда да минаваме. Найс. Ето, че открихме и още един начин да вземем това. I hope that house elf can find us in here. Тук се случва нещо. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deyk will come to you. Hello. Ah, Deyk, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deyk was looking through some of what's appeared in the room since Deyk was last here. Is this the student? Indeed it is. Deyk is honored to meet you. Deyk has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deyk. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deyk, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deyk's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Прекрасно. Не знам дали ни трябва нещо такова в момента. О, имам. Очевидно имам такъв айтем. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Я да видим какво всъщност ни даде този шал. Добре, decrease damage taken from dark wizards. Това е готино, дава ни някакъв бонус. А това не ни дава абсолютно нищо. В такъв случай по-добре да сложим този, който ни дава бонус. Чудесно. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Нова магия.
Conjuring spell. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Така да бъде. Първо трябва да си сложим магията обаче. За целта... Ето я. Става въпрос за Potion Station. Ще вземем точно тази синичката, тъй като сме в Ravenclaw. И можем да я паркираме. Къде можем да я паркираме? Да речем... Ето, тук. И... Следващото е Potting Station. Тоест... Не е това. И това не е. Упс. Май беше точно това, което ни трябва. Очевидно имаме няколко вида. Аз ще се спрем именно на това. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deyk will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Нека да чуем. Can you tell me a bit more about Deyk? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deyk has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deyk tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the Room of Requirement has its own rules. Добре. I will be sure to speak with Deyk if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Разбира се, че искам. Веднага ли мога да говоря с теб? Да. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Аз мисля, че имам достатъчно. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Така да бъде. Така...
Wall Decoration. Да кажем, че това трябва да е... Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. Да сложим такива малки картинки, ако имаме повече от тях, разбира се. Тази е по-голяма. Ето тук долу. Още някаква. Май няма да го направим идеално симетрично. Особено пък с тази огромната картина, която, да кажем, ще я сложим ето тук. Floor Decoration. Кое може да бъде Floor Decoration? Имаме свещници. Сложим тук един, ще сложим тук още един. Друго имаме ли? Евентуално бихме могли да сложим килим някъде в центъра на стаята, или килимче, естествено, че можем да сложим ето тук, въпреки че изобщо не пасва. Можем да сменим и размера на килима. Кажем едно малко килимче ето тук. И какво друго? Имаме и мебели, както и маси. Някакво столче. В този ъгъл можем да си сложим един кът с два стола и една маса, да речем. Защо не? Нека първо да сложим масата обаче, за да знаем колко голямо трябва да го направим. Добре, ако обичате, не ме прекъсвайте, защото в момента искам да си декорирам стаята, както искам аз. Така. Прекрасно. Да видим какво сега ще искаш от мен. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Нова магия. Готово. Доста сложни магии. Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell. Ето е магията. Слагаме явищи. Така, можем също така да сменим цвета. Или... Окей, това е готино. Едно малко свещниче. И сега трябва да сменим и цвета. Да видим как можем да сменим и цвета. С F. Ето го. Само така, че не виждам
да кажем. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Try aiming at the floor or at that balcony whilst using the altering spell. Я да видим. Това е готино наистина. Балкани. Предполагам си имам предвид това. Това ще го сложа. Ако е... Добре, очевидно това не е балкон. Да кажем, че е това. Това ще бъде. Аз може би трябва да сменя стила, аз сам го подменям. Добре, айде за... Чисто за теста. Deyk, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley should... Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Cool monolight. Тоест да бъде по-тъмно, нещо естествено или да се фокусираме ако... Добре, нека да го сложим това да е Dark and Mysterious. Звучи най-интересно. As if I'm in the forbidden forest, surrounded by shadows. Oh, sounds perfect. Еха. Готино. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deyk to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Ето, че е време за още изненади. An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Много готино. Наистина е готино. Имаме и още пространство, което можем да проверим ето тук. Да видим за какво и да реч. Наистина огромно място. И очевидно можем да променяме всичко. Но мисля, че това е напълно достатъчно за днешният епизод. Видяхме доста любопитни неща и вече имаме нужна стая, която ни беше абсолютно нужна, за да можем да идентифицираме нещата, които намираме, а също така да си правим potion, като например някаква healing potion и защо не да си засаждаме и растения. Прекрасно. Да, от мен толкова. Надявам се, че това, което видяхте, ви е допаднало. Ако е така, не забравяйте да харесате, да коментирате какво ви допадна в този епизод и защо не да споделите с приятели. От мен толкова и до следващия път. Чао, чао!